15 август православният свят отбелязва Успение на Пресвета Богородица. Денят е един от 12-те велики празници. За народа ни това е денят на голяма Богородица. Архангел Гавриил се явил на Пресвета Богородица и изрекал думите: «Твоят син и Бог наш ще те вземе в своето горно царство, за да живееш и царстваш с него вечно». Архангелът се явил, когато Богородица се молила на Елеонската планина. Възвестил й, че след 3 дни ще се представи отвъд. Тя приела веста за своята близка смърт с радост, защото отдавна желаяла да остави долния свят и да се пресели в вечните обители. Преди кончината си, последното желание на Пресвета Богородица било да види и светите апостоли заедно. По чуден начин, върху облаци, те се пренесли пред вратите на дома и в Ерусалим. 3 дни след това сам Исус Христос в небесна слава, обкръжен от ангелски ликове и светци, слязал от небесата за душата на Света Богородица.
Света Богородица била погребана в една пещера край Гецимания. Входът на пещерата бил затворен с камък. Когато няколко дни по-късно го отворили, за да се поклони пред светицата за закъснелият апостол Тома, намерили само плащаницата й. От този момент апостолите в недоумение молили Бога да им открие тайната на това чудно събитие. И в същия ден тя им била разкрита. Като се събрали на обща трапеза, те беседвали за успението на света Богородица. На своята трапеза те имали обичай да оставят едно празно място и да слагат хляб на него за възкръсналия Господ Исус Христос. След ядене те вдигали тоя хляб, наричан Част Христова. И като славели Пресвета Троица, казвали: Господи Исусе Христе, помагай ни! След това разделяли тоя хляб помежду си и го изяждали като благословение от Исуса Христа. Тоя път, в същото време, когато станали от трапезата, за да въздигнат Христовата част, изведнъж чули ангелско пение и като отправили очи към небето, видели на облаците пречистата Божия майка, сияеща от слава и обкръжена от ликове ангели. Радвайте се, казала им тя, защото с вас съм през всички дни. Изпълнени от неизказана радост, те вместо обикновената си молитва извикали: Пресвета Богородице, помагай ни! В рождеството си съхранила девството и в успението не си оставила света Богородице. Представила си се пред живота, майка станала на живота и с твоите молитви избавяш от смърт нашите души. В памет на явяването на света Богородица пред апостолите, църквата определя в този ден да се отслужва тържествена литургия и да се прави въздигане на хляба. Светата църква нарича кончината на Божията майка успение за спиване, а не смърт, защото смъртта не е докоснала благодатната. Здравейте, уважаеми зрители! Ще продължим да говорим за празника на Божията майка и в следващите минути, но ще го направим през погледа на народните традиции. Заповядайте в фолклорната част на днешната ни среща. Уважението си към празника Успение Богородично, нашият народ изразява с наименованието, което дава на деня. Почетното – Голяма Богородица. Празникът отбелязва края на Успенския пост и е ден за почивка. Закон е – на 15 август никой нищо не работи, защото усилията са насочени към провеждането на родови срещи и народни тържества. Да спазим традицията и ние! Thank you.
на коса, тръгнала е за водица горна махала. Румена мама, смилена коса, тръгнала е за водица горна махала. Да и го кажа, мамо, хубава мама. Дали е дошла само за игра и не чака да напия менци с вода? Дали е дошла само за игра и не чака да напия менци с вода? Ако е сама, ще я заведа да налеем вама с нея живата вода. Ако е сама, ще я заведа да налеем вама с нея живата вода. Thank you.
вече стана дума, че 15 август е ден за народно веселие. Провеждат се родови срещи и сборове. Но на празника се приготвят и курбани. Те традиционно се правят за живот, за здраве, за плодородна година, против премеждия и болести. Освен курбаните, традиционните ястия на трапезата са прясна питка, приготвена от новото брашно и украсена с орнаменти, пилешка каша, варено жито, царевица и тиква. Поднасят се и диня и грозде. Гено на сбора ша иде, гено лед, ючеца пнало. Гено на сбора ша иде, гено лед, ючеца пнало. На сбора вапкара орма, гено лед, ючеца пнало. На сбора вапкара орма, гено лед, ючеца пнало. Това издание на Да сме живи, да сме здрави ще припомня, че в миналото нашият народ се е изхранвал предимно чрез земеделие и животновътство. Това става определящо за българската празнична обредност. До голяма Богородица всеки земеделец е трябвало да приключи с вършитбата. Животновъдите, които гледат волове, също имали задължение, свързано с празника. На 15 август воловете се захранвали с така нареченото спорниче. Билката се давала на животните за спорна работа и берекет. Вмъквам и едно вярване, свързано с времето. А ако на голяма Богородица вали дъжд, ще има голямо плодородие. Дай Боже! Дъждове валя, дъждове валя, снегове топя, снегове топя. Три реки дека, три билки влека. От край време българите приемат голяма Богородица за своя покровителка и закрилница на семейството. Вярват, че Божията майка пази тях самите и децата им от болести и зли сили. Затова в деня на Успението на светицата –
Те посещават храмовете, носещи нейното име. Прекланят се, молят се пред нейната икона и правят дарове. Освен от майките, голяма Богородица се чества и от бездетните жени. Вечерта срещу празника те трябва да нощуват в близост до църкви, именувани на Пречистата Дева. Време е за нашата загадка за този 8-ми месец на годината. Ето какво ви питаме през август. Какви са участниците в следния диалог? У вас е пораснала соколица. Та сме дошли да я хванем за нашия сокол. Ние не я крием. Тя, като е взела да хвърчи на широко, вече не е наша. Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави. Както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на август. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Намираме се в рамките на рубриката за музикални поздрави «Повод да почерпят». На 15 август именнички са жените с имената Мария, Марийка, Мариана. Честит имен ден на всички тях! Преди музикалния ни поздрав към дамите със свети имена, държа да ви кажа, приятели, че да сме живи, да сме здрави, може да гледате и на 29 август, когато ще говорим за празника Секновение. До среща тогава!